И здравейте хора, аз съм Черепа БГ. Днес играя CS. Да, той е не много добър. Вау. Не мога всички да ги килна, но ще се опитам. Ей, браво бе! Ние сме трима. Не. Това вика един по един, ама... Вау, тук как излиза... Хей, много голям яхт. Много голям. Той ми вика Мани Лава. Да, мана Лава хака. Играх с един приятел. Аз бях 16-1, аз му набивах хетки, само хетки, и той ми вика хак. Ама аз съм свикнал да играя с малък мерник и... Не мога всичките. Браво. Браво. Все пак всичките са добри, така че... Той ще дойде отзад сигурно. Те лефнаха. Те лефнаха бахти нуловете.
Сигурно, защото не могат да играят за това. Хак. Хора, видяхте ли го? Той е хак. Гледайте сега. Сега сигурно пак ще има хедшотни. Просто как така ще се движи и ще има хедшотни. Вау! Видяхте ли го как щеше да ма хедшотни? Той скочи и щеше да ма хедшотни. Ще му кажа да мани хака. Две въса едно са, ама кавай. Едно въса едно. Нуп. Еми, хора, сори, ама всички лефнаха, така че това ще бъде клипа. И надявам се да ви е харесало. Съжалявам, че е толкова кратък, но просто за шубета. И виждате 12.3. Така. Аз бях Черепа БГ. Това беше епизода CS1.6, епизод 3, защото и имам 1 и 2. И така, ще се видим в други епизод. От мен толкова. Чао и до скоро!